Днес ще ви покажем един тенис лакът, да видите колко добър е ехографа. Пациентът е бил при различни специалисти и е изпратен от мой колега, близък мой приятел, който иска да го видя на ехограф и да го прегледам като цяло. Прегледах му, видях, че има проблеми с нерва, раздразнени от врата и от това, но виждам, че проблема не е само там. И сега ще ви покажа какво представлява тенис лаката. Слагаме пациента в тази позиция и сега ще ви покажа самото сухожилие, което е на екрана. Точно тук. Сега ако видите това затъмнението, вижте как е затъмнено и по-мрачно. Това показва, че сухожилието има дегенеративни промени. За да може да сравни... Това е костта, а това е сухожилието, което се залавя. Вижте как е тъмно, не е светло. За да може да направите ясно разграничение от здравото, ще ви сложа на другия екран здравото сухожилие, за да видите, пациента няма никакви оплаквания в тази ръка. Виждате ли разлика? Ето го, същото. Виждате тук тъмните линии, как е тъмно, дегенеративно, а това е едно плътно хубаво сухожилие. Второто нещо, което може да направим, за да сме сигурни, е да видим на доплер дали има възпаление. Ако светне в червено, значи имаме възпаление. Вижте. Търсим възпалението бавно. Виждаме, че има пулсации точно там, леки. Това е малък кръвоток, който обикновено е свързан с възпалението. Виждате колко много пулсира на някои места. Виждате и тук. И сега да сравним с здравата ръка. Виждате, че няма никакви пулсации. Като стабилизирам, като сложа, няма никакви пулсации. Ехографът е доста обективен метод, бих казал за мекотъкане, такива проблеми, може би един от най-добрия. Третото нещо, което може да се направи, е да видя в напречен срез. Виждате тук как е празно. Виждате дупката, която се появява. И това показва дегенеративните промени. Ако видим другата ръка, виждате колко е сиво и плътно. Няма такива празни, много по-плътно. Тук в края виждате. Ако имате проблем с лаката, ви препоръчвам да дойдете на диагностика, за да видите къде е проблема и да имате обективна преценка. Бърз, лесен метод, без никакви странични ефекти и много по-ефективен от един ядрено резонанс.